Опа, нещо става тук, болката направо ще си избере следващата болка. Честито казваме на новите се път. Не можете да не... Виж какво е. И какво се случва тука? Чакай да чуеме сега тука. Микрофонът е твой. Добре, само за сега 3 желаещи да се оженят. За къде бързат, аз не мога да разбера. Аз това викам. Тя не веди заета вече. Добре, да действаме по-бързо, че вече след кабици, грамотевици. И така на 3. 1, 2, 3. Това беше па. Ама нещо, нямате желание да го хванете, а? Добре. Айде. 3, 2, 1. Опа, нещо става тук, болката направо ще си избере следващата болка. Честито казваме на новата болка. И чакаме. Дръпнете се тук, че нещо идва от там, нещо се случва там. Дръпнете се път. Не можете да не... Виж какво е. И какво се случва тука? Чакай да чуеме сега тука. Микрофонът е твой. Здравей, сърчице мое. Ще се мъжиш ли за мен? И тя каза да. Честито на малото семейство!